Кукарача. Това е текила. Ликьор de café. Ликьор от кафе. Але това е нещо, ние ще се понапием тук от една част. Сладко. Чакай, да малко преди. Няма на къде вече ни това не мога. Яла конгак и газирана вода. Само си изпреди. Чакай. Ама ти си ми хванал тук. Какво? Стола. Внимавай, ще бутнеш това. Снимай го това. Тя ще го пусне това. Смъкни очилата да сложи това нещо. Иска да те направи. Снимай това. Дики за Una, dos, tres. Ándale. Така. Така. Bien. Ahora, chaca, chaca. Чака. После разтърсваш Да ми разтърси главата, да ме направи фирка на сигурно. Няма Ти снимаш ли? Да. Аз съм следващия. Amigo. Una, dos, tres. Ándale.